Добро утро, вие отново сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия Code Health. Първият ми гост днес е журналист, дългогодишен телевизионен водещ, PR експерт, личен приятел и любимка на зрителите. Ден преди премиерата на дебютната и детска книжка Дракончето Ринти имам удоволствието да посрещна студиото на Healthy Morning Дони Каризова. Здравей! Здравей, Неда! Много ти благодаря, че си при нас. Наистина, ден преди премиерата на 26 май на първата книжка «Дракончето Ринти», за която ще ни разкажеш, ще разкажеш и на зрителите подробности сега. Ще започна разговор обаче с въпроса: ти обичаш ли да четеш детски книжки? Обожавам да чета детски книжки и много се радвам, че имам възможност да си купувам детски книжки и всички да си мислят, че ги купувам за децата си, защото все още и те продължават да харесват детските книжки. А вече имам отзиви за Дракончето Ринти, че много се харесва на майките, на татковците, а една приятелка от остров Крит ми изпрати снимка как е прочела първа глава на книжката и успяла да приспи не само внучето, но и дядото. Значи се харесва и от деца, и от възрастни. Да, така е. Страхотно. А кои са любимите ти книжки? Имаш ли такива? И кои са тези на твоите деца? Аз израснах с историите на малкият Никола. До ден днешен продължавам да си ги купувам. Радвам се, че в България ги преиздават и комиксите, и историите. Много харесвах, разбира се, историите за Пипи. Кой не харесва Пипи? На по-късна възраст започнах да се увличам по малко по-приключенски истории, но най-най любимите са ми тези за Никола. Никола тръгва на училище и тази... Този малко френски хумор, който вкарват двамата автори на книгата, защото човека, който рисува по книгата, е също толкова важен според мен, колкото и автора на текста, да кажа, че Дракончето Ринти имаше възможността да се срещне с прекрасната, млада, много талантлива Мира Мирославова, която му даде образ и която така успяла да разбере точно как си представям аз моите герои и да ги нарисува по същия начин. Даже на корицата, когато я видях за първи път, ахнах, защото така съм си представила Ринти. Гледа отдолу нагоре с един поглед като на кученце, което чака своя стопанин и е верен приятел, какъвто много той благ всъщност поглед. Е. Да, много благ. Мен, за дракон изключително благ. Прави впечатление. Сега, аз доколкото разбрах, в основата на написването на книжката и въобще на идеята за Дракончето Ринти е твоя син Грег, който е и другия основен герой в книжката. Кажи ни как се роди идеята за написването на книгата? Така е, Грег е един от основните герои. Ние живяхме 2 години, 2 месеца и 2 дни на остров Майорка. Влюбихме се в мястото, в хората, в атмосферата, която има това място. Много приключенско, свързано с легенди, с пиратски истории, с много смели мъже. И когато се разхождахме с Грег в планината, си разказвахме различни истории. Един ден той погледна към скалите над Баняо Буфар и каза: там живее Дракончето Ринти. А Ринти се казва нашето куче, което оставихме в България. И аз реших в началото, че е някаква заигравка с това, че му е мъчно за приятелите, иска да си създаде приятел. Започнах да го разпитвам. Той казва: ми Ринти обича спагети, обича да яде ябълки, които обаче са нездравословни. От тези весели истории, които си разказвахме, от неговите рисунки, защото Грег много обича да рисува, след това аз започнах да ги описвам без никаква идея, че това може да стане книга, а пък вече става и поредица, защото Живот и здраве в края на годината читателите могат да очакват втората част от поредицата с приключенията. И така започнах всяка вечер по малко да си четем, да си разказваме, да пишем. След това се свързах с Алекс Кръстев от Аз чета, той пък ме препоръча на издателство Мармот и те се свързаха с Мира. Направиха редакцията. За съжаление ни хвана COVID ситуацията и малко отложихме премиерата, но пък сега съм щастлива, че утре вечер в 18:30 ще мога да видя всички в The Sites, където ще представим Дракончето Ринти, и съм много щастлива за това, че ти прие поканата да водиш, да модерираш събитието, защото аз съм сигурна, че твоята енергия и позитивизъм много ще допринесе за това страхотно
усещане, което аз имам към този момент. За мен раждането на дракончето Ринки е изключително важен в живота ми. Аз пък ти благодаря за това, наистина, че ще ми достави огромно удоволствие точно аз да бъда модератор на това събитие, защото както започнах в началото, ти си мой личен приятел. Гордея се с това. Не само колега, за щастие вече от доста години. Ти обаче отговори ли си на въпроса как точно дракончето се е родило в съзнанието на Грек? Защо точно драконче? Гледал ли е нещо, прочел ли е нещо преди това? Защото Ринти, що ми е името на вашето куче, има откъде да се има откъде, да. В Майорка драконите са навсякъде. Просто трябва да имаш очи да ги видиш. Там има драконова пещера, която е вдъхновила Жул Верн за една от книгите си. Има малък драконов остров с големи гущери съвсем близо до Майорка. В короната на Хайме I, майоркински владетел, присъства дракона. Това го открих доста след като написах книгата. Ако имаш очи, можеш да видиш, че драконите са навсякъде. Те наистина са символ на мъдрост. Има много легенди за тях. И аз прочетох доста неща, свързани с историята, с легендите, от Виетнам, през Мексико, през България, ако щете, за змейовете, за Свети Георги и така нататък, за да стигна до тези истории в историите, които разказвам вътре в 16-те глави на книгата. А свързани ли са историите в книгата с част от тези легенди? Да, свързани са с гръцки легенди, с гръцки митове, с значението на думата дракон, което означава пазя. А всъщност това са истории от нашия истински живот, които са преминали през фантазията на Грек и през моята фантазия. Вътре може да намерите истински места от Майорка, от Баньялбуфар, това прекрасно градче, което на арабски означава разбесняла се вода. То се намира на брега на морето, терасирано е още от арабите, с лозови масиви, с портокалови масиви, маслинови горички. Изключително красиво място, много приятно за разходка покрай морето, в една хубава гора. Даже преди 2 години Мишел Обама избра специално този маршрут, когато беше в Майорка. Там можете да видите и истории от училището на Грек, едно прекрасно училище, което има ферма за пауни, място, където децата отглеждат зеленчуци, следят времето, освен че работят по много екопроекти, училище, в което учителката Емилия посреща децата с целувка и усмивка, а сега всъщност зрителите виждат и първата рисунка на Грек, на която той разказа, че всъщност дракончето харесва ябълки и спагети. И можете да видите как Мира претвори този дракон в вече истинските илюстраторски проекти. Освен това, от остров Майорка читателите могат да преминат през Франция, през Перпиньян, където е дворецът на майоркинските крале, който пак случайно открихме. И накрая книжката завършва в Андора, така че освен детски истории, освен истории за дракони, за приятелство и за това как имаме нужда от другар в приключенията, читателите и по-малките и по-големите могат да си направят едно пътешествие по местата от тази книга. Ето затова книгата е интригуваща не само за децата, а и за възрастните, както споменахме. Надявам се, че всеки си намира по нещо. Персонажите също са истински, освен местата, описани в книгата. Знаеха ли хората, които са били близо до теб в последните години, че ще ги включиш в един такъв проект или бяха изненадани след вече завършването на книгата? Не знаеха. Не съм казвала на никой от тях. Някои от тях са събирателен образ. Дала съм им черти, които те нямат. Например, учителката на Грек Емилия. Грек ги казваше Абуела Емилия, което на испански означава бабо Емилия, защото за него да кажеш на някой баба, това е висша форма на обич. В книгата тя е много млада, изключително красива, каквато си е, но пък малко съм я така миксирала, да, миксирала и с други учители от училището на Грек, но пък маестра Моника, която ще видите на премиерата, тя ще присъства, съм я описала с една дълга бяла рокля. Онзи ден и се обадих по телефона да я поканя на премиерата и попита какво правиш, Моника, и тя каза, ами търся си дълга бяла рокля за премиерата. Тоест беше изненада за всички. Аз, разбира се, съм миксирала техните образи с това, което ние си представяме с Грек, че те са.
понеже не ми стигна първата книга да опиша всички прекрасни хора в Майорка, които ни подадоха ръка в така труден момент за нас и бяха част от нашите приключения, забавни, весели, понякога и малко опасни. Книгата върви към поредица и се надявам всички да присъстват вътре, за да няма обидени сърдити. А планираш ли да пренесеш с някои от следващите сюжети в някои от следващите книги от поредицата и в България? Да. Не съм ти го казвала, но не знам защо ме питаш, наистина така. Всъщност, втората част, читателите ще могат да спасяват драконови яйца, част от които се намират в Велико Търново. Повече няма да разказвам. Ето такива драконови яйца. Ето това е едно драконово яйце. Кажи сега какво е посланието, свързано с него и по какъв начин то може да стигне до читателите на Драконче Торин. Ти може ли? Всъщност всички, които си поръчаха предварително книгата през април, получиха и този подарък, който трябваше сами да сгубят. Аз го сгубих късно с нощи за теб. Надявам се, че добре съм се справила, като за над 8+. Опитах се, но децата са доста по-сръчни, разбира се, от нас и с доста повече търпение за тези неща. Виж как отива на туалета ми. Да, пък всеки би могъл да си направи такова, стига да има достатъчно габърчета вкъщи и нещо, което да наподобява формата на яйце. Разбира се, имаше и указания, и специална драконовска трева и така нататък. И голямата изненада, че пристига с книгата точно по Великден, така че си имаха и страхотен бияч драконовски вкъщи. Този, който си има яйце, включително и ти, ще бъдете така поканени в този драконов орден да се грижите за яйцата през следващите дни, докато чакате останалите истории. Непременно. Грижи се добре за това драконово непременно яйце и да ти донесе и на теб късмет. Благодаря. Кой е първият читател на книжката? Кой я прочете? Пръв Грек ли беше това? Не, беше бащата на Грек, който, прочитайки книгата, каза: аз наистина не мога да разбера защо си написала, че припадам при вида на малък дракон. Надявам се, че ми всички прости. Близкото обкръжение. Ами, почти всички. Бабите и дядовците също са събирателен образ. Ние имаме няколко кучета, нали, те също са вътре в тази книга под формата на едно такова. Но са учениците на Грек, трима от тях изпъкват в тази книга. Те са доста повече, всичките са много симпатични. Преди няколко дни се прибрах от Майорка и бях в училището, подарих им книги. Те се опитаха на български да прочетат къде са им имената, вълнуват се дали ще има премиера някой ден в Майорка. Аз я пожелавам, защото това е книга писана там, писана за Майорка и историите, които ме вдъхновиха, са точно от това прекрасно място и се надявам някой ден да има възможност да я представя и на Катала. Като каза Великден, ти беше в Майорка точно на връх Великден, нали Великден, така? Да. А какви са плановете за представянето там? И искаш ли да направиш премиера? Тя не се случи само заради пандемията или все още не си? Все още водим разговори с издателства и с представители на медиите, които биха проявили интерес към книгата. Отидох в Майорка точно по Великден, защото съвпада с рождения ден на моя съпруг и защото ме чакаха там моите приятели. А пък и един българин, който се грижи за това да се популяризира българската народна музика и прави един конкурс, казва се Чародейка, онлайн конкурс. Беше поръчал книги, първата голяма поръчка беше за Майорка, които да подари на участниците в конкурса в възрастовата категория, за която е книжката, така че аз лично му направих доставката като отговор на този жест, който той направи към мен. Така че имах си поводи да съм в Майорка, да проверя колко е неприятно да се носи маска навън, когато времето е топло и си покрай морето, колко е странно да има вечерен час на острова, който не спи. В 23 часа всичко затваря и човек трябва да се прибере вкъщи, нещо, което те много тежко понасят, защото майоркинците са хора на живота, те излизат късно, вечерят късно, забавляват се до късно, обичат да са в компания навън, край морето и мисля, че в момента им е много тежко и се надявам да отпаднат всички тези мерки и да имат едно прекрасно лято, такова каквото е всяко лято на острова. Животът те води там и отново в основата на тази авантюра, на това предизвикателство е Грек. Така е. През какви моменти, спомена преди малко и моменти на трудност, моменти, в които приятелите ви там са ви подавали ръка и са били до вас, но
Какво, с какво става за теб в сърцето ти Майорка, макар че ти продължаваш да се връщаш там? Така, и надявам се да мога времето си да разпределям така, че да имам достатъчно време и за София, и за Палма. Тоест не планираш изцяло София? Никога човек не трябва да планира нищо. Пандемията го доказа по един много убедителен начин, че и всъщност майоркинците така живеят. Те казват, че ако имаш някакъв проблем, опитай с сиеста. Ако след сиестата проблема не е разрешен, опитай с фиеста. Ако след фиестата проблема остава, маняна, т.е. утре. Така че да не му мислим сега какво ще се случи утре. Предстоят ни сиеста, фиеста и чак тогава маняна. Майорка остава за мен винаги втори дом. Място много мечтано от мен. Място, на което намерих много нови приятели. Много топъл прием. Мисля, че не съм те питала, извинявам, че те прекъсвам, но кога за първи път стъпи в Майорка? Всъщност сега ли? Много отдавна. Много отдавна. И преди това си пътувала. Преди това бях там, имам много близки приятели. Кръстниците на моята дъщеря Палома живеят там с техните три прекрасни деца. И всъщност те бяха първите хора, с които ние общувахме там. Те много ни помогнаха за всичко, което беше необходимо с легализиране на документи и записване на Грек в училище, но пък Грек отиде на училище, без да знае дума испански, без да знае дума катала и без да знае дума от майоркинския диалект. Просто го оставихме на вратата и му казахме довиждане. И той много мъжки се справи. Така и с езиковата бариера, и с това, че нямаше приятели, намери си среда, започна да рисува там, да прави графити, намери си дори приятели, графити артисти. Т.е. тези трудности той ги преодоля благодарение и на ето това конче Ади, което ще се появи по-нататък в поредицата, и на дракончето Ринти, което се оказа негов верен приятел във всички приключения. Какво различно откри в образователната система там, сравнена с нашата? Всичко е различно. До края на 6-ти клас децата там са като при нас от 1-ви до 4-ти клас. Един вид в начален етап на образование. И тъй като учителите държат децата да се обръщат към тях с малко име, падат много бариери, когато просто кажеш Емилия, Марта. Те ги чакат на вратата, целуват ги, прегръщат ги, правят им комплименти. Здравей, шампионе, днес изглежда страхотно, имаш нова блузка. Кажи довиждане на мама, кажи и за нищо да не се притеснява. И те нямаха точно бележници, каквито ние имаме тук в България. В едни тетрадки пишеха всеки ден какво е правило детето и започваха с това. Грек днес беше щастлив. Много се грижат за щастието и емоционалното състояние на децата и смятат, че е важно да отгледаме щастливи хора, които си знаят центъра, които знаят, че са чакани, обичани, потребни, а образованието, знанията, те си идват някакси от само себе си след това. Работят много по проекти, карат ги да работят в група, винаги включват някой от различна раса или с някакви специални потребности в тези проекти, за да могат децата да се учат, да разбират различното, да помагат, да са съпричастни. Така че в началото, когато Грек отиде, те направиха, учителките, самите учителки, без изобщо аз да подозирам, направиха едно видео за България. И във видеото разказаха, че всъщност Лос Демонис, един празник, който те празнуват, е много близък до нашия с кукерите. Че в България се яде добре, както в Майорка, и че тяхната енсаймада прилича на българската баница. Разказаха за София, за училището, от което идва Грек, така че той стъпи вече на едно разбиране, на едно познаване, и не му беше трудно. Говорим не само за образование, а за отношения. За отношения. Най-вече това е отношението. Иначе знанията, мога да кажа, че тук определено в България е по-трудно. Особено сега ние се прибрахме точно когато Грек е в 7-ми клас и ни предстоят матури. Никога повече не искам да се връщам в 7-ми клас. Наистина е много-много страшно. Страшно много стрес, който там липсва на острова. По принцип да си живее на остров означава една така лежерност. Майоркинците казват пока-поки ти ратира, малко по малко, карай-карай, то ще си се случи. Яваш-яваш. Да, но без тази припряност на яваш-яваш. Накрая ми кажи, тъй като знаят зрителите, че ти си дългогодишен журналист, PR-експерт, но къде е пресечната точка между това и писането на детска книжка? Думите.
пресечна точка на всичко. И както е казано и в Библията, в началото бе Словото. Всъщност думите са това, което е общо. Аз се занимавам с комуникации. Веднъж написах едно прессъобщение за себе си, написах, че съм дългогодишен журналист. Виждам, че навсякъде така ме представят. Добре, че хората ме виждат. Не все пак, да, на каква възраст съм. Нали, в кръга на шегата. Това щях да кажа. Започнах от 14 годишна в местния вестник. Аз съм разказвала тази история. Изключително е важно за едно дете да му кажат, че може, че става, че се справя, че умее комуникацията и думите. И аз се радвам, че много зрители ми писаха при първата ми изява, дадоха ми старт. Сега се случва същото и с книжката. Непрекъснато получавам писма и видеа и съобщения в Фейсбук от хора, които са прочели книжката, имат какво да ми споделят, много забавни истории, как посред нощ стават да готвят спагети, защото Ринти е ял спагети, как децата им искат табло с звезди за всяко нещо, което добро направят, както ние вкъщи имаме такова табло за звезди, е описано в книжката. Тази обратна връзка на мен ми е изключително ценна и наистина ние българите трябва да се подкрепяме, където и да се намираме, и една добра дума винаги върши работа и не е в повече. Изключително много ти благодаря за тази приятна сутрешна среща и за това отново, че съм поканена да бъда модератор на събитието утре в 18.30, който иска може да заповядне на премиерата на Дракончето Ринти. Повече подробности, разбира се, могат да бъдат намерени в онлайн пространството за тази премиера. Сигурна съм, че широката ти усмивка ще събере много приятели. Благодаря ти аз от сърце. Доника Ризова беше мой гост в първата част на предаването днес. Останете с нас, продължаваме само след секунди.